Медицински център Хирон София е първият по рода си в България център за интегративна медицина. В него лекуващите лекари съчетават по уникален начин последните достижения на традиционната медицина с най-доброто от алтернативната медицина. Водещ принцип при лечението на пациенти в медицинския център е холистичният подход, при който заболяванията не се третират като отделни проблеми, а като резултат от дисхармония и липса на баланс между тялото, ума и душата. Основоположник на медицинския център е доктор Вилма Михайлова, една от малкото в България, която практикува интегративна медицина. Какво всъщност означава това? Интеграция на всички възможни методи, които човечеството има на разположение. Тоест интегративната медицина съчетава методите на конвенционалната и комплементарната медицина в името на кого? В името на човек. Така че именно съчетаването на двата метода могат да доведат до тия впечатляващи резултати, които изглеждат невъзможни. Доктор Михайлова започва медицинската си кариера първоначално като педиатър. Така че аз започнах от първото стъпало, от най-тежкия участък. И така в годините съм минала през районна болница, стигнах до София, бях завеждащ детско отделение. И когато се роди сина ми, след 2 години се роди дъщеря ми, той беше на 3 години, когато направи много тежка криза, астматична криза. И аз с моя дългогодишен опит като педиатър бях изправена пред дилемата дали да търся алтернативни методи или да започна с класическите методи. Знаех страничните ефекти, бях силно против това и почнах да опитвам и да търся алтернативни методи и така попаднах на хомеопат. В случая с моето дете беше психоемоционален проблем, защото просто му се роди сестричка. Но аз го осъзнах след като започнах да уча и да разбирам методиката на хомеопатията, че физическите проблеми са резултат от психоемоционалното разбалансиране, психоемоционални болестни състояния. Ревност, може да е страх, може да е гняв. Обикновено, когато се ражда второто дете, трите неща се събират в едно, съвсем неосъзнато, но веднага на физическо ниво се вижда резултат. Така доктор Вилма Михайлова осъзнава, че за да е успешна, класическата медицина трябва да се съчетава с други методи. Чувствайки професията си повече като призвание, тя става един от първите лекари в България по това време, които завършват курс по класическа хомеопатия в Лондонския кралски колеж. След като се дипломирах, точно по това време в България дойде и лаборатория Буарон. Световно известни лаборатории. Те имат и център за обучение. И те стъпиха на българския пазар, започнаха курс. Аз бях първия випуск. Работехме с тях заедно също да наложим имиджа на хомеопатията, да популяризираме този метод на лечение. След като завършва успешно курсове в Лондонския кралски колеж в Англия и Центъра за обучение на Буарон в България, доктор Михайлова напуска държавната си работа и през 1996 година създава частен кабинет, в който лекува най-вече с хомеопатия, като набляга предимно на профилактиката на своите пациенти. 2 години по-късно тя създава медицински център Хирон София, на името на великия лечител от гръцката митология кентавърът Хирон, роден от бог и нимфа, с глава, ръце и торс на човек, а от кръста надолу кон. От гръцки в превод Хирон означава някой, който има ръце. В митологията Хирон е лечител на тялото, душата и целия свят. Хирон основан 1998 година. Започнах само аз с един кабинет. Но в опита си, във времето, осъзнавах, че методите на лечение трябва да се допълват, че няма панацея, че това е индивидуална медицина. И при един пациент може да е необходим един метод в конкретния случай, но следващите месеци или следващите години да има нужда от нещо друго и най-вече има нужда от поддържащи терапии, от поддържащи методи. И така започнах да практикувам и други допълващи методи. Най-популярният е метода на доктор Бах, който също е бил хомеопат, но е доразвил комплексния метод на лечение и е започнал да използва есенции от растения, цветове на растения. Доктор Михайлова препоръчва на свои колеги също да изучават и да прилагат хомеопатични методи при лечението на пациентите си. С течение на времето някои от тях се присъединяват към нея. Постепенно тя успява да сформира екип от лекари, всеки специалист в своята област, но практикуващи хомеопатия. Заедно се местят от място на място, докато намират сегашното. Имахме голям късмет да намерим тази къща и да създадем този голям център, в който работят в момента 5 лекари. Всичките са с специалности в конвенционалната медицина, високо квалифицирани специалисти, с много опит в практиката си,
който по индивидуален път е стигнал до решението да използва в практиката си методите на комплементарната медицина. В центъра пациентите в повечето случаи пристигат с направена диагностика. Правилното диагностициране е изключително важно, затова първоначалната среща с лекар-хомеопат се провежда под формата на интервю с пациента и продължава повече от час. Много дълго си говорим. Даже в нашата методика, в пакета услуги, има половин час информирано съгласие, споразумение, което е безплатно. Тоест, ние започваме най-напред да им говорим и да им обясняваме. Те да осъзнаят, че това е проблем на тяхния живот до момент, това, което е като резултат от външни фактори, които са влияли семейството или работната среда. Всичко има значение на практика. Ние разглеждаме цялостно проблема. Ние не лекуваме диагнози, а лекуваме болния човек. За по-доброто определяне на проблемите в Хирон разполагат със специална апаратура. Това е така наречената енергийна диагностика, т.е. прави се цялостно изследване на енергийното тяло на човека, разпределението по органи и системи, така наречената енергийна матрица в човешкия организъм, което на нас ни дава доста информация. Има един апарат, скенар, но пълното название е само контролируем енергоневроадаптивен регулатор. С този метод експертизата, примерно, когато се съмняваме за бронхит или пневмония или синузит, вместо да правим рентгенови снимки, които, знаете, имат страничен ефект, особено при децата, пък при възрастните хора, тази скенар експертиза е много бърз метод, абсолютно безвреден и тя ни дава информация какъв е процесът. Това също ни помага какво предписание да направим. Така че този метод диагностичен и, разбира се, и процедури се правят с скенар апарата, но много ни допълва нашата методика. Сега аз държа да кажа, че преди 3-4 години в България се проведе 10-тия юбилеен конгрес на скенар-терапевти. Това е една голяма организация и работят много колеги по цял свят с тези апарати. То е руска разработка на базата на знанията на китайската медицина. Използването на скенар е уникален метод на лечение, при който се постигат изключително добри резултати. Благодарение на този метод, много пациенти с стоматологични проблеми като пародонтити или трудно поддаващи се на лечение хронифицирани проблеми могат да получат своето пълно разрешаване. Друга терапия, която е революционна по своята същност и също се прилага в медицинския център Хирон София, е ауросоматерапията. Действително уникален метод, изключително непопулярен в България. Той в света е много малко популярен. Самото име показва ауросома. Сома е тяло. Аура е енергийното поле около човека, така наречената аура. Тоест, от състоянието на сомата на тялото се влияе аурата и обратно. Те са взаимно свързани. А всъщност метода съществуват 107 стъкленици, които са с различни цветове. И вече човек ги разглежда и това, което му харесва на него, това избира. И на базата на това, което е избрал, специалистката, която е специализирала в Йоханесбург, тя непрекъснато ходи на обучение, тя разказва и дава на човека информация всъщност защо съм на тази земя, каква ми е мисията, каква ми е задачата, какво трябва да правя. Много задълбочена информация в тази насока. Ауросома не е медицинска терапия. Анализът на избраните цветови комбинации показва най-вече какво е психичното състояние на човек в момента, като отговаря на въпроса какво стои зад личните емоционални проблеми и дава конкретни насоки как те могат да се разрешат чрез използване на собствения потенциал, с който разполага всеки човек. Така че тя е по-скоро и в профилактичната медицина, но си има терапевтични стъкленици, които се използват за мазане на тялото и за конкретно лечение на конкретно състояние, но най-вече в психоемоционален план.